Какво има днеска тук? 560S. Вау! Много интересен цвят. Днес го предаваме за наш клиент. Пълно въздушно окачване отпред, безкомпромисен, алуминиеви джанти, тромби, всичко в цвят, решетка, огледала, сензори за мъртва зона, капачките. И какво става тук? Капака е двуидисен, паркинг клима, камиона ще работи с хладилник, тон и 200 обема на резерварите. Красота! Лястовицата отзад, задължително. Безкомпромисен. Сега ще покажа малко вътре. Вау! Така. Таратан! Какво имаме тук, явиш? Явиш, какво имаме тук? Пасажера. Отгряване. За пасажера, някой си е поръчал. И обдухване. Ето ще се вози комфортно, тук ми се струва. Какво става тук? Масичката. Ето. Масичка за лаптопа. Кожа. Мисля, че обичам се казва. 13 инчи таблото. Голямото табло пред водача. Д-образния волан. Електрическата щора. Добре. Добре. Добре камиончето. Хоп. Така. Много. Тук още един път отвън. Отново казвам, днес го предаваме 560-ка. Много безаварийни километри на нашия клиент и приятел и очакваме съвсем скоро да поръчаме и Велосмак. Същата фирма, много да работи за хладилник. Това е от нас. Хубав и успешен ден.